най-хубавия сорт, лимитът е точно само за вас, за нас. Обаче пристигат нещата винаги в точния час. Да изпуша, да пия всичко на макс, да глътна този пърк и да избухна отново на макс. Слагам на краката Air Max, тренирам, не спирам, няма пас. Така бяха нещата преди за нас, обаче сега няма пас. Не спирам да тренирам, да хъсълвам те всеки ден, гърмя се на макс. Влизам, диамантите са в нас. Прибирам твоята курва в нас. Точно така, чувствам сата. Влизам направо като най-добрия на света, защото не мога да спра, защото се чувствам точно така. Просто мисля да изразя мисълта. Де я знам. Чувствам се, мисля да стана сутринта и да изпуша грам. За вашите мнения хич нема и бекграм. Ма знам аз, шматки изсипани, хейтери лимитирани, пушни взимали, шматки изсипани. Седят зад вратата отново начаткани на синтетика, пак другирани. Цяла нощ в казиното отново са нашивали. След това таксито са го подминали. Само в войната тъна навивата се, уж горницата искат да ти направят. Точно така иска само да те умотая. Обаче Златев с този трак сега им сложи краят. Искам да се замаят, да се замислят какво ще правят. Шматки изсипани, може да лапате, айде свалям ципа си. Пушим кос от най-хубавия сорт, лимитът е точно само за вас, за нас. Обаче пристигат нещата винаги в точния час. Да изпуша, да пия всичко на макс, да глътна този пърк и да избухна отново на макс. Слагам на краката Air Max, тренирам, не спирам, няма пас.